Здравейте с нови въпроси, скъпи приятели от нашата електронна поща. Алекс Митанов пита как се стигна до първото оттегляне на Михаел Шумахер от Формула 1 след сезон 2006 година. Общо взето събитията бяха доста драматични, но в някаква степен напускането на Михаел Шумахер, раздялата, която той обяви на Монца, беше очаквана, защото след 2005 година, в която Ферари и Михаел бяха в криза, да бяха в голямата битка за титлата, 2006 беше изключително спорвана, но Лука Ди Монтеземоло вече гледаше към бъдещето на отбора и той смяташе, че бъдещето на отбора е свързано не толкова с Михаел Шумахер, въпреки всичките му успехи, въпреки това, което постигнаха заедно в предходните сезони, не с Михаел Шумахер, а с Кими Райконен. И на Шумахер беше поставен въпроса последния начин, че трябва да приеме Кими Райконен и то при доста по-различни условия на работа от тези, които до този момент имаше Шумахер с Фелипе Маса, с Рубенс Барикело и така нататък. Тъй, че трябваше по някакъв начин да се случи така, че Шумахер да приеме една нова позиция в Ферари или просто да се оттегли като легенда. И той предпочете втория вариант, освободи мястото за Фелипе и в крайна сметка не беше особено щастлив от начина, по който се развиха събитията с Ферари, раздялата между тях. Да, остана консултант, остана в кръга хора, които работят с екипа, но безмилостен е в някаква степен света на Формула 1, защото действително Лука Ди Монтеземоло и част от останалия висш управленски персонал на Ферари в тези години смяташе, че неговите най-добри дни са зад гърба му. И по този начин той си тръгна, след това реши да намери реванш с Мерцедес, не се получи и това е в най-общи линии начинът, по който се разделиха през 2006 година. Нямаше нещо конкретно, но общо взето годината завърши по един недобър начин за него и за Ферари с втората титла на Фернандо Алонсо и на Рено и действително остана едно неудовлетворение у него, което мисля, че може би никога няма да бъде изказано. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.